оставаме и нищо, че есен. Оставаме, оставаме и нищо, че брегът е пуст. Оставаме, оставаме понякога така пред погледа. Браво, браво, чета! Юнаци! Бабаци! Юнаци! Бабаци! Юнаци! Бабаци! Юнаци! Бабаци! Юнаци! Але! Само ядра ни обичаме, зелени сме, бели сме, ядра Габрово. Кана, града на Чардафон, тук всички сме за ядра. Пакове, обичаме те, Янтра, с цялото сърце. Помниш ли в Трявна? Помниш ли в Трявна? Вратаря, помниш ли в Трявна? Помниш ли в Трявна? Вратаря, помниш ли в Трявна? Помниш ли в Трявна? Вратаря, помниш ли в Трявна? Защото ние сме Ядра! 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 Yeah!
Gabro! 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 Grazie a tutti.